Така, Next TV продължава, а ние продължаваме двамата с Тони с още гейминг, този път на спортна тематика. Тази седмица излязаха две интересни спортни игри. Кои са едната те, е Drive Club за PlayStation 4, тя е ексклюзивна игра, другата е NBA 2015, която в следващото издание на Next TV ще дадем като награда през PlayStation по някакъв начин. Тони, ти какъв вид спортни или рейсинг игри харесваш? Предпочитам рейсинг игри, тъй като спорта предпочитам да го правя на живо. Харесвам... Окей. Като стана дума за спорт на живо, ти тренираш бойни изкуства. Бойни изкуства, точно така. Какви бойни изкуства? Кунг-фу. И ще се радвам някой път да направим един истински турнамент с тебе, Слави, защото съм чувала, че и ти си добър почти колкото мене на Mortal Kombat, затова искам да го видя това нещо на живо. Добре, ми може да, ще е интересно. Добре, добре. Да. Сега за рейсинг игрите, какви рейсинг ги харесваш? Need for Speed най-много ми харесва. Need for Speed, окей, аз не мога да съм много фен на Need for Speed, но аз харесвам супер много Wipeout. И аз харесвам Wipeout. Ако някой има... Да, бър също е много... Има много ще играча. доста интересна. Но това, което правих на Wipeout е просто в играта може да си слагаш тракове. Тя е така много електронна визия. Аз съм играла на Wipeout, да, знам. Това, което правя, всъщност слагам си визуална J-Rock музика и си пускам и карам спидера с 300 часа. Е супер брутално. Окей, сега да видим тези две прекрасни рейсинг игри. Само преди да почнем с видеото, само да ви напомня, че по-късно ще видите все пак материала на Дидо за част четвърта на историята на гейминга. Сега преминаваме към Drive Club и NBA 2015. Drive Club е нова ексклюзивна рейсинг игра за PlayStation 4. Фокуса на играта е предимно върху състезания срещу други пилоти, тайм трайали и други видове надпревари. Тъй като аз не съм опитен шофьор, а играя подобни игри по-скоро любителски, не мога да ви кажа доколко играта е реалистична, така да се каже, като рейсинг. По мнението на по-специализирани играчи обаче, Drive Club е цялостно добър и реалистичен рейсинг, но все пак отстъпва на могъщите титани в жанра, като Gran Turismo и новата Forza Horizon 2 за Xbox One и 360. За феновете на подобни фичери в рейсинг игрите обаче, Drive Club предлага редица Social X3. Идеята е, че вие се състезавате не просто за първото място и най-низко време, вие се състезавате за вашия собствен рейсинг клуб. Ако търсите обаче по-динамичен и екшен-ориентиран рейсинг като NFS, Drive Club може би няма да ви хареса чак толкова. Тук получавате наказание за удар в мантинела, излизане от пътя или блъскане в други коли. Ако харесате по-джентълменски рейсинги обаче, Drive Club със сигурност няма да ви разочарова. Първоначално беше предвидено Drive Club да влезе и в списъка на безплатните игри за притежателите на PlayStation Plus, но тази облага за сега ще бъде отложена. Случиха се някакви скандални положения в интернет наскоро. Освен това, притежателите на физическото копие на играта в момента имат проблеми с логването в сървърите, с цялостно с онлайн функционалностите на Drive Club. Създателите от Evolution Studios на свой ред обещават да оправят проблема с сървърите по възможно най-бързия начин. Все пак обаче, ако вече сте си взели играта, искате да играете нов. Ако не сте си взели играта, искате да играете нов рейсинг, Drive Club в момента е най-доброто предложение за притежателите на PlayStation 4.
Така, следващата игра е, разбира се, NBA 2015. Трябва да призная, че доста харесвам баскетбол, но не съм играл особено много баскетболни игри. Пускайки играта, първоначално буквално се изгубих из описанията на контролите, които са някъде 4 страници. Стига да имате нужния контрол, NBA 2015 наистина ви дава възможност да изпълнявате всички шотове, офанзиви, защити и така нататък от реалната игра. В този превъзходен баскетболен симулатор имате режим наречен My Career, където поемате контрола над начинаещ играч, който търси да докаже своите способности в големите отбори, но първоначално започва с 10-дневен изпитателен договор. Ако обаче просто искате да играете директно с любимите си отбори, може да направите това на Quick Match, именно такава игра наблюдавате сега в момента. Физиката на движение на топката, играчите и плътността на контакта между тях, както и много други елементи в комбинация, правят NBA 2015 абсолютно най-добрият баскетболен симулатор, който може да си представите. NBA 2015 е достъпна за всички платформи и ако сте фенове на NBA или баскетбол по принцип, въобще не се колебайте да си вземете тази игра. Накрая отново да ви напомня, че в следващото издание на Next TV ще дадем за награда NBA 2015 за PlayStation 4 благодарение на нашите приятели от Pulsar. Ariza goes in, and Trevor Ariza is going to pick up a foul here. That is his first foul of the game. Well, I love it. He gets there first, absorbs the contact. Nice play defensively. No fluff. Това бяха двете спортни игри за тази седмица, а сега при мен е човек представител на малко по-различна част на игрите. Това е Георги от Level Up Games, който ще ни разкаже за борд игрите в своя клуб. Здравей, Георги! Здравей! Благодаря ти първо, че ни. За нас удоволствие да присъстваме и да сме част от Next TV. Да. Набързо да ви кажа какво представлява нашото клубче. Ние от много отдавна има една стигмата, че примерно такива миниатюрни D&D-те игри се играят по пещери някъде. И ние искахме да направим малко така по-уютно заведение, с хубав бар, с хубаво място, където просто хората да идват и да се кефат. Не е нужно да играят. Просто да хенгват аут, както го казваме. Аз искам да дам едно пояснение на нашите зрители. Всъщност стигмата, за която говори Жоро, е, че различните субкултури, различните нърдове, така точно да се каже, така, са разделени на някакви групички, при които едните играят на електронни игри, другите гледат анимета, пък третите играят карт игри или борд игри. Това, което се случва обаче реално в истинския живот и това, което наблюдаваме все повече и ми се ще да наблегнем така и ние в предаването, че всъщност хората имат множество интереси, те имат мулти интереси в различни сфери, тези, които играят борд игри, играят на електронни игри, гледат анимета и въобще всичко е една много така интересна смесица от субкултури и именно това правите вие там в Level Up Games. Точно така. Значи, в дните, в които не излучваме големи предавания от типа на StarCraft, GSL, Dota, League of Legends и така нататък, се занимаваме с наблягаме на хобби аспекта на геймването, което е в действителния живот, така да го кажем. Като виждате тук двете армии, които сме ви донесли. Така, това е играта Warhammer. Това е Warhammer Fantasy, не 40K, както му казваме. Това е, ако някога сте играли Age of Empires или поне сте чували за подобна игра, предполагам, че голяма част от зрителите са чували. Представете си, че това е играта на маса, която се играе от това. Имате си армия, всяка единица си има различна функция и ги сбивате, мятате зарчета, видите кой е победител. Значи звучи много така рандъм, но всъщност тя е една от най-стратегическите игри на маса. И това, което е важно за тази игра, е, че всяко едно моделче е лично направено. Той идва несгубено от играча. От играча, точно така. Той идва несгубено, неоцветено, събирате си и си правите армията както искате. Окей, гледай ги този сет, който си ни показал в момента. Предполагам, че това е само част от цялата борд игра. Точно така, да. И всеки опонент си взима собствена армия и не е нужно веднага да я направи. Цялата малко по малко почва да я разгражда с допълнителни тук зомбита, скелети и все повече и повече слага, докато не стане една голяма армия.
като ми каза ти, че всеки играч сам прави своите фигурки, своите пионки по маса, така се каже, ми хрумна да те питам в какви формати се играе. Има ли формати, в които се играе с по-малко наброй фигури? Да, да, разбира се. Никой не очаква, нали, начинаеш да се изправи срещу ветеран, той да си донесе неговите 500 модела, начинаеш да с 7 да има някакъв шанс. Да, защото аз примерно искам да дойда и да пробвам да играя играта с, но примерно не мога да си я правя 400. Разбира се, разбира се. Значи ние имаме служебни армии, които може да тествате, които имат основата, нали, което е стрелци, пехотинци и така нататък. И идеята е, че всяко едно от тези неща има точки. Ани, едно такова струва 5 точки, докато тази огромна химера струва 240. Това е един еквивалент на колко е силна армията. А тези подобни на рицари? Джъгърнатите. Да, те са по 70 точки и са, както се знае в тези среди, доста мануар са те. А, така ли? Да. Те са някакви танки юнити. Абсолютни, да. Просто нямат бутане и като месомелачки. А доколкото разбрах, играта се играе с зарчета, с едно зарче или се играе ли с няколко наброя? Ами, ако някога си играл D&D, примерно, т.е. концепцията е горе-долу същата. Само дет не са 5 човечета, а са в случая много. Да кажем, тези, ако се сбият с тези, понеже са 10, всеки от тях мята едно зарче, вижда се колко оцелват, след това се вижда колко раняват. Има няколко мятания на зарчета и така се... така се определя всъщност какво се случва в играта. Окей, най-общо казано, на колко фази минава играта преди да стигне в своята, така да кажем, метагейм и в завършващата част? Ами тя, играта, много зависи точно от обществото, в което се играе. И понеже ние в България, нали, сме сравнително дребно общество и гледаме да се разраснем, за момента мета, така, нали, няма. Въпрос е да седнем, нали, като хора, да си направиме армиите, да си изправим един срещу друг. И то, независимо с каква армия се направи, кое е мета, кое е силно и кое не е, почти всичко в тази игра зависи от генерала. Тактически той как ги разпределя, кой решава, нали, как да се сбие, коя единица е с коя и така нататък. Колко време продължава един рунд на Warhammer? То Warhammer е 6 рунда и зависи от точките. Има играчи, дето играят по 5 часа една игра. Има и такива, дето играят по час и половина. Но който и от играчите ни я питате, просто тя не писва играта в рамките на тези 5 часа. Ясно. А Warhammer ли е най-популярната игра във вашия клуб? Ами не, в нашия клуб Magic the Gathering е най-популярната. Да, но за понеже нашите зрители, които не са запознати, Magic the Gathering е трейдинг карт гейм. Да, най-голямата. Да, най-голямата. Просто най-старата, най-голямата в България, в чужбина, световни и така нататък. Да. Има, нали? И тя си върви най-много, защото всяка една такава игра зависи от обществото. Колкото са повече хора, това привлича повече хора. Окей, а аз мога да кажа, че наблюдавайки историята на развитието на борд игрите, в момента има адски много видове борд игри. Има по Game of Thrones борд игра, има по Warcraft борд игра, има неурешима Hex една игра, която съм чул преди време. Адски много са, наистина. Да. А как общо взето, как вие като едни community менеджери, как разпределяте, така да се каже, вниманието си между всички игри? Как разбирате коя част на обществото, кои игри харесва? Те в повечето случаи игрите се разделят на две. Едните са така по-casual игрите, така да го кажем, в които не се изисква знание за самите карти, не се изисква някакво така задълбочено тактическо мислене. Говоря, примерно, като Dixi, дето е една игра, дето се събират 5 човека и си разказват истории и познават едни карти. Да. Както има и Double, една игра, която трябва да се гледат на едни кръгчета общите символи и е просто шумна и забавна така игра. Това от един аспект. От другата страна има много такива дълбоки тактически игри, в които хората мислят 10, 15, 20 минути за хода си. И нали, това нещо се харесва точно на играчи, деца играли много. Просто има за всякакъв вид хора подобни игри. Тук е важен момент да те попитам всъщност каква е цената на борд игрите, така средно да се каже. Ами средно цената на борд игрите варира от 50 до към 200 лева и то вече зависи какво има в една борд игра. В тези по-кежуал, които са просто някакви карти, изображения с листовка, как да се играе играта, те са по 50-60 до 70 лева. А в такива, в които има много фигурки, нали, се вижда, че е сложено много
усилие да е на високо ниво и фигурките, нали, така, да те придърпа, да станеш част от играта, те са малко по-скъпи и те в повечето случаи, да не кажа почти никога, никой не ги поема на собствен град. Те събират 6 човека, казват, окей, сега ще вземем тази игра, взимат я и си я играят. Ясно. И вашия клуб предоставя възможност на играчите всъщност да играят всякакви борд игри. И вие имате нещо като бар, в който хората могат да дойдат, да чилнат и да играят и да гледат някога гейминг срещи. Точно. Това е идеята на бара ни. Не е само, нали, да ви вземем някакви пари да дойдете да играете. Ние пари не взимаме за игра. Целта ни е просто да идват хората, да се изгради едно комьюнити, което да не е ограничено до Magic, до Warhammer, или аз гледам само аниме, или аз се кеф само на спортни игри. Warpari идват ли при вас? Ами ако идват, не са си казали, че са Warpari. Така ли? Да. Но предполагам, има няколко, да. Покрай аз в момента гледам тази фигурка, тя наистина е много детайлна. Страхотна направена. Е. Напомня ми за Dark Souls 2, която игра ще видим по-късно в преданието, третото DLC, The Crown of the Ivory King. Ами аз много ти благодаря за това гостуване. Сега остана накрая да ни кажеш какъв е адреса на вашия клуб, където можем да дойдем да ви посетим някой път. Значи клубчето е за момента така малко трудно за намиране. Намира се на братя Миладинови 12B. Той е близо до Стамбулийски. Uh-huh. Там е от 2 минути от метрото. Просто е, мястото е идеално. На втория етаж е... може да се вдига шум колкото искаме, общо взето. Да. И е просто... Ние много сме инвестирали като време и като усилия да постигнем нещо, което на нас да ни харесва като играчи и вече да го предоставяме на другите ни. И най-накрая колени. Искам да те попитам, как виждаш бъдещето в развитието на борд игрите в България? Къде е следващата голяма стъпка според теб, която трябва да се направи? Ами, според мен трябва да се правят повече турнири с физически и парични награди за по-добрите ни играчи. Uh-huh. И случай на хоби игрите също така е много важно да се награждава умението да се изгради хубава миниатюра. Uh-huh. Точно това, което погледна или е тези, те всички са... Адски много усилия отнемат да се направят подобни. И ние искаме да го наградим това нещо. Да. Като цяло борд гейминга, той никога няма да замре, защото той комбинира игрането на игри и социалния аспект на всеки един човек, който му е нужен. И това да си седнете 5 човека, да играете нещо, вие мога да го играете 1 час и 2 часа след това си говорите какво се е станало, какво е станало на самата игра и това е редовно се случва. И това е просто страхотно. Както изяснихме в самото начало, хората, които играят борд игри, далеч не играят само борд игри, те имат страшно много други интереси и се събират да се забавляват заедно с своите общи интереси. Това е една чудесна инициатива и някой път ще ви посетим на живо. Аз много ти благодаря за това гостуване и ще се видим някой път във вашия клуб вече. Благодаря. А сега вие вижте едно видео, което сме ви приготвили специално на видеоиграта Warhammer. Нека да видим видеото и след малко продължаваме с още от Next TV. We are the Emperor's finest. Faith is our shield. Hate is our weapon. We shall know no fear. Brother Captain, it is time. We are the Adeptus Astartes. We are the Angels of Death. Our war is endless. Our crusade is eternal. Thank you.